Жак стигнал с подводница до дъното на океана и открил подводен град. Морските звезди управлявали града. Там имало 59 морски кончета, което било с 28 по-малко от броя на морските звезди. С 28 по-малко от... Вече използвах този цвят. От броя на морските звезди. Колко морски звезди имало там? И така да помислим върху второто твърдение. Морските кончета са с 28 по-малко от морските звезди. Значи бихме могли да запишем, че броя на морските кончета е с 28 по-малък от броя на морските звезди. Значи това ще е равно на броя на морските звезди. Да, броя на морските звезди минус 28. С 28 по-малко от броя на морските звезди. Нека запиша това с синьо. И така, ако знам броя на морските звезди и го намаля с 28, ще получа броя на морските кончета. Но броя на морските кончета ни е даден по условие. Там имало 59 морски кончета, което било с 28 по-малко от броя на морските звезди. Всъщност, броят на морските кончета е даден. Те са 59. Може да запишем това. Ето така. 59 е равно на броя на морските звезди. Може би само ще го означа. Не, ще го изпиша изцяло. Броят на морските звезди. Минус 28. Или погледнато по друг начин, морските звезди били с 28 повече от морските кончета. Значи можем да запишем това, като кажем, че колкото и да са морските кончета, колкото и да са кончетата, а е дадено, че са 59, ще има с 28 повече морски звезди. Когато решаваш задача като тази, винаги е добре да правиш проверка. Просто помисли, добре, кои са повече, морските звезди или морските кончета? И като погледнеш условието, дадено е, че има 59 морски кончета, което било с 28 по-малко от броя на морските звезди. Значи, ако морските кончета са по-малко от морските звезди, то морските звезди са повече. Така има смисъл. Ако тръгнеш от морските кончета, от броя на морските кончета, за да намериш броя на морските звезди, трябва да прибавиш 28, защото имаш повече морски звезди, отколкото кончета. Значи, сега трябва да намерим колко е 59 плюс 28, така че нека да пресметнем. И така, 59 е 5 десетици и 9 единици. 28, нека запишем 2 десетици в реда на десетиците и 8 единици в реда на единиците. Събираме. Започваме, като към броя на морските кончета прибавим 28, за да получим броя на морските звезди. И така, нека първо разгледаме реда на единиците. 9 единици плюс 8 единици е 17 единици. Записваш тези 7 единици и една на ум. Това, което направих, е, че записах тази една десетица от 17 в реда на десетиците. И сега мога да събера една десетица плюс 5 десетици плюс 2 десетици. И така да видим, 1 плюс 5 плюс 2 е 8. 8 десетици. Следователно, броя на морските звезди е 87. И винаги проверявай дали е логично. Броя на морските звезди е ето тук и е 87. Значи, ако морските кончета са 59, дали това е с 28 по-малко от 87? Разбира се, че е така. Това е точно с 28 по-малко и точно това използвахме, за да решим задачата.